подкрепата на Фицпо. Протинови барове. Отново поколение. Преди да започнат супер сериите, днес сме подготвили нещо малко по-различно. Време е за новини. Световни новини са световно известни хора. До мен на гости е една от най-красивите българки и със сигурност най-известната фитнес моделка в България, Биляна Йотовска. Здравей, Биляна! Приятно ми, добре дошли! Благодаря, много ти благодаря всъщност за това, че ни покани от вас, да можем да се поговорим малко повече. Имам един единствен въпрос към тебе днес и той е във връзка с най-комерциалното състезание в света на бодибилдинга от миналата седмица, именно Arnold Classic. Разкажи ни малко повече за твоето участие там. Ами, какво да ви кажа, Arnold Classic наистина е уникално състезание, става все по-мащабно и по-мащабно. Тази година обявиха, че има рекорден брой участници. Общо взето, това според мен се превръща в една машина за пари, каквото и да си говориме. Експото към състезанието е страхотно, много пълно, всяка година има все повече фирми. Моето участие, според мен, мина добре, според моите очаквания относно формата, в която се представих. Аз лично съм доволна, смятам, че се представих по-добре от миналата година, въпреки че миналата година ме класираха пета. Тази са ме абонирали за 7-мо и 8-мо място, но за съжаление това вече не зависи от мене. Съдийския панел не ми беше познат. И според мен изигра роля това, че всяка състезателка имаше съответно съдия от своята държава, който да съдейства. Разбира се, България нямаше съдия международен, нямаше и делегат. Не, всъщност имаше един, но да не го споменаваме него. Добре, ние до момента сме гледали само снимки от самото състезание. Ти си била на сцената, теб сте гледали и от срещу сцената. Кажи ни, има ли разлика между това, което сме гледали сега ние в интернет, като снимки на другите участнички, или би било малко по-различно от реалността това нещо? Тъй като това, което видяхме ние, със сигурност ти не беше за осмицата, беше доста по-напред трябваше да влезнеш. Може пък ние да сме видяли грешните снимки. Не сте видяли грешните снимки. Те снимките са ние, са публични, всеки може да ги разгледа и мисля, че човек, който не е запознат с критериите, чисто така визуално би могъл да прецени, че да речем 5-та и 6-та позиция. Не знам имената на състезателките, според мен изобщо не са за финал. Лично моята фаворитка беше момичето класирано на второ място, състезателката от Словакия Оливия Поханкова. В нея съм с много добри отношения и много я харесвам като спортист и като човек. За мен тя беше много по-подготвена от рускинята. Интересен факт е, че абсолютно всички категории, при жените специално, бяха за Русия. Първите места. Плюс евентуално второ и трето. XenoBG. Професионални хранителни добавки за екстремни резултати. Отново е време за супер сериите. Днешният пети епизод ще ви запознаем с новото попълнение в екипа на Body Constructor. Треньорът и състезател по натурален културизъм Станислав Събев. С него ще направим една специализирана и различна тренировка за крака, която ще демонстрираме техники и способи, с които ще можете да изведете вашите размери и функционалност до нови измерения. А за финал, най-популярният специалист по суплементация у нас. Треньорът Кирил Танев ще ви разкаже повече за ползите на магнезия и ще ви представи един от най-ефективните продукти на пазара. Това са супер сериите. Единственото фитнес предаване у нас. Започват супер сериите на Body Constructor. Единственото предаване в България, което истински спортисти и най-добрите треньори в България показват как те са постигнали своите резултати. Как вие да станете все по-големи и изглеждате все по-добре. Днес на гости предаването е най-новото попълнение в отбора на Body Constructor. Станислав Събев. Здравей. Здравей, Станиславе. Много се радвам, че реши да участваш в нашето предаване, да дадеш част от своите знания и част от своя опит на нашите зрители. Първо, разкажи ни малко повече за себе си. И с какво мислиш, че ти би бил полезен чрез нас
на хората, които ни гледат? Ами с какво бих бил полезен с моя опит? Занимавам се с фитнес и бодибилдинг от 21 години. Имам известен опит, който мога да споделя. Ако има някой да пита, може и да съм полезен с нещо. Останете с нас до края, за да разберете какво Станислав е подготвил за вас. Регулат Прометаболик подобрява ензимния баланс и производството на енергия. Първият ми въпрос е, какво те накара да станеш част от нашия екип? Ами смятам, че правите нещо, което е много полезно наистина за новите млади в силовите спортове, които са след нас, и реших, че имам с какво да бъда полезен. И ето ме тук. Добре, ти имаш над 20 години опит в спорта. Бил си на някои състезания, бил си доста време в Щатите. Кажи ни, какво научи в Щатите, което не си успял да разбереш в България? Това, което научих в Щатите, беше, че най-важното нещо, специално в бодибилдинга, а може би в спорта, може би в живота, е храненето. Не е нищо друго, то е клише от малък учета по списанията. Най-важното нещо е храненето, най-важното нещо е храненето, и той, което научих от опит, е, че най-важното нещо е храненето. Кажи ни, как премина твоето първо състезание на световната сцена, какво научи там и въобще как премина то, какво беше? Беше състезание по натурален бодибилдинг в Калифорния, в Сакраменто. Това е федерация по натурален културизъм, нарича се Muscle Mayhem. Те имат състезания в целите щати. Наскоро, всъщност след като спечелих, дори ми предложиха да стана представител за България. Да организирам подобно шоу, и всъщност това е натурален бодибилдинг. Каква е разликата между бодибилдинга в Щатите и този в България? Въобще има ли такава? Според мен, там хората просто имат възможност да експериментират повече, просто имат по-голям финансов ресурс да експериментират с храната, да експериментират с тренировките, да си плащат на треньори, да научават повече, и с две думи, те имат повече пари, за да грешат повече. Следващия въпрос, който смятам за интересен да кажеш за нашите зрители, е: с какво се различава натуралния културизъм от стандартния? Ами, всъщност почти няма прилики, тъй като натуралния културизъм, това, което правиш, единствено на тренираш да се храниш, като пропускаш най-бързо развиващата страна в спорта, а именно употребата на анаболните стероиди. И това е основната разлика. Иначе тренировката и храненето е същото. Фактически мога да го обобщя, че в натуралния културизъм риска просто е по-малък. Все пак целта на днешния епизод е да покажем тренировка, да говорим малко за упражненията. Знам, че ти наблягаш много на правилното изпълнение на упражненията и много специфични такива неща. Разкажи ни малко повече за твоите техники. Тези техники първо не са моите. Аз наблягам на тях, защото, както вече казах, когато нямам помощта на нещо друго, е нужно да използвам нещо, което наистина работи. И може би това е малко в допълнение на предния въпрос. Кога в натуралния културизъм нямаш право на грешки, аз лично го правя. Защото с годините осъзнах, че колкото по-правилно изпълнявам движенията, толкова по-малко контузии имам, което за мен е важно. И също така това е начина да оптимизираш мускулния растеж. В смисъл, така стоят нещата. След малко ще ги видим. Също така знам, че правиш медитация. С какво тя ти помага в фитнеса? Ами, това пък е допълнение към предния въпрос. Медитацията на практика представлява фокусирана работа с ума. И както в залата всеки ден тренира и мускулите са бъдат в добра кондиция, по същия начин учим ума си да стои на едно и също място. В контекста на тренировките това би било, когато отида на стойката за клека и си изпълнявам 5-те повторения или 10-те, аз съм през цялото време, тук и сега, единствено с штангата на гърба и не мисля нито за моята приятелка, нито за нещо друго, или поне се опитвам да е така. Ето това тренирам с медитацията. Тъй като започваме показването на правилното изпълнение на различните вариации на упражненията, за целта, разбира се, сме викнали човека в нашия екип, който изпълнява най-правилно всички упражнения. Именно Марина, тя ще бъде нашият манекен. Кажи ни сега, кое е първото упражнение, което ще ни демонстрираме? Значи упражнението, както ти спомена, ще бъде клек.
Избираме клека по няколко основни причини. Първо е най-фундаменталното. Ако не е първото фундаментално упражнение, то второто, според мен, най-важното упражнение е мъртвата тяга. Ние ще направим много вариации, поне всички от тях са полезни, но всички от тях изпълняват различна функция. Също така ще развиваме различни вариации, различни параметри на клека, които могат да бъдат полезни по един или друг начин. Нека започнем с това, с най-важните постулати в клека. Това е позицията на краката. Добре, нека сега ще ни покажеш един клек по начина, по който ти го изпълняваш. Може да изпълниш който си искаш клек. За целта на предаването ще направим клека, ще вземем штангата и ще изкараме в посока обратно на стойката. Но това не е нещо, което се прави и трябва да се избягва на всяка цена. Просто направи клека, както ти би го направила. Още два пъти. Добре, отлично. Значи, изпълнението на този клек беше наистина перфектно, но за целта просто да покажа, че са възможни различни вариации, можеш ли просто да направиш така, че краката ти да сочат точно напред. Нека да акцентираме върху горната част на бедрата, с акцент върху тяхната хипертрофия. Сега направи така, че да клекнеш с максимално изправен гръб. Надолу, да. Още веднъж. Супер! Значи, отново в тая вариация, той, което може да добавим, при нея всички движения наистина са перфектни, ми е много трудно да кажа някоя корекция, но мога да въведа още един детайл, който много може да ви помогне. Сега ще помоля да направиш, да забавиш темпото до 2 секунди надолу, няма да спираш на дъното и ще изправиш 2 секунди нагоре за 3 повторения, само да демонстрираме как темпото афектира работата на мускула. Може да започнеш сега. Стоп! Усещаш ли разлика по начина, по който се чувства, когато забавиш темпото? Да, това е един от начините, по който можеш да усилите натоварването върху мускулите на бедрата, върху квадрицепсите, като просто увеличите времето под напрежение на мускула, което е ключово, когато търсите хипертрофия. Сега искам да ви покажа още един детайл. Опитай да направиш същия клек със същото темпо, обаче два ключови момента ще бъдат различни. Вместо да натискаш штангата нагоре, натисни земята с крака, сега че се опитваш да отскочиш и другото нещо е изтикай коленете назад. Нека направим тези двете корекции, мога да започнеш същия разклач. Сега изтикай колената назад. Направи го още веднъж. Може да усетиш как имаш много по-голям път, много по-голям контрол върху контракцията на мускула, когато изтикваш колената назад. И сега може да добавим още една стъпка напред. Освен че ги изтикваш назад, ги отвори леко навън. Като това ще бъде незабележимо. Нека да го направим още едно повторение. Отвори се една страна. Съвсем малко по-малко. По-незабележимо трябва да е. Просто натегнати настрани. Так. Сега една вариация на клек, при който може да акцентираме върху задните части или върху глутеусите. За целта само ще помоля да се отвориш краката по начин, по който да ти е удобен за тебе. Пръстите на краката. Ще запазим също темпо пътя надолу. В долна точка ще задържим за една секунда. След това ще се изправиш на половината път, ще следиш отново долу за още една секунда и за 2 секунди ще се изправиш нагоре. Може да започнеш изпълнението сега. 2 секунди надолу и започваме. 2001. 2002, 2003, до долна позиция, стоп, половин нагоре, оп, пак додолу, оп, и сега 2 секунди нагоре, 1, 2, сега напред още едно цялото, сама, 2 секунди надолу, 2001, 2002, оп, половин нагоре, пак додолу, и се изправяш догоре, оп. Това беше за любителите на културизма, които искат да обърнат особено внимание на това бедрата им да станат наистина масивни и да се напълнят с тая така наречена саркоплазмена хипертрофия.
За любителите на пауърлифтинга и силовите спортове или за тези, които имат по-дълги крака или съответно по-дълъг торс, по-подходящ вариант и вероятно по-ефективен би бил този на пауърлифтинг лека. Пауърлифтинг лека се отличава с това, че краката този път са стъпали по-широко от ключите си, от ширината на раменете и пръстите са на 30 градуса отворени страни. Коленете ще следват пръстите на краката, гърбът ще стои изправен и още една особеност, която лично аз обичам да използваме, да слагам штангата по-надолу до задното рамо. За да се компенсира, нали, тази позиция малко по-назад, вече при самия клек ще инициираш движението с едно движение назад, като си представяш едно столче някъде за тебе, на което искаш да седнеш. По този начин няма да тръгваш с коленете напред. Искаш да го опитаме? Добре, айде да го опитаме. Преди да започнеш, много важен момент е, правят се точно три крачки след като се вземе штангата. Не е да се вземе штангата и да се ходи залата напред-назад. Взема се штангата, правят се една, две, три и се взема позата максимално. Добре, нека сега да видим, представи си столчето отзад, пълен контрол, погледът трябва да бъде напред, гърба с извивка, долу в ламбалната област. Нека да направим две повторения от тази техника. Идеално, може да видим как в долната фаза на движение, точно когато клека е в долната си позиция, тя използва мускулите на таза, за да направи едно експлозивно повдигане. Не трябва да се убива движението в долната част. Не дейте да правите пауза или спиране, особено когато се опитвате да повдигнете максимална тежест. Нека направим още едно повторение. Контролирано надолу и нагоре експлозия. Ап! Перфектно. Още една вариация, която може да разгледаме и която помага много за останалите видови клек, това е предния клек. Аз обичам да го използвам както за развитието на мускулите на краката, така и да добавям обща сила към базовия ми клек. Също така, според мен, той много добавя върху силата на стомашните мускули и мускулите на коремно-мускулния корсет. На мускулите на коремно-мускулния корсет. Добре, нека сега да опитаме преден клек. Много е важно лактите ви да бъдат нагоре. Ако нямате необходимата гъвкавост, винаги може да се упражнявате, ще покажем по какъв начин после. Корема трябва да бъде стегнат, извивката отзад на гърба трябва да бъде точно тая, която се вижда и движението може да започне. Сега нека направим три повторения от него. Ап! Пълен контрол. Нека сега да експериментираме за третото повторение. Забави темпото по пътя нагоре за още 3 секунди. Ап и сега 1, 2, 3. Темпото е вашия начин да контролирате мускулите, които извършват движението. Често срещано в залите е млади момчета и момичета просто бутат и тикат тежестта напред и назад. Те просто нямат никакъв контрол върху нея. Едно от любимите ми изказвания по темата за клека е Том Плац, казваше така: краката трябва да са стегнати през абсолютно цялото време. От началото на движението до горе, един вид независимо дали следите надолу или не, изометрично краката също продължават да бъдат напрегнати. Показах ти много варианти, всички от тези ти вече ги използваш. Като гледаме как е развит, по начина по който е развит физиката, тя съм сигурен, че ти вече ги използваш. Нещо, което започна да включвам през последните години, все повече и повече, като начин да стимулира естествения потенциал за мускулен растеж, това са движения от олимпийските штанги. Разликата в този клек е тази, че гърба трябва да бъде напълно изправен, краката са много близо един до друг и тук, за разлика от предишните няколко вариации, темпото трябва да бъде светкавично и в двете посоки. Трябва да има един зрив. Този зрив е нещото, което прави нервната система услужлива по такъв начин, че когато после превключиш на обичайните си бодибилдинг тренировки, мускулите могат да имат много по-качествена контракция и по този начин, развивайки връзката мускулосъзнание, да подобриш твоите резултати на чисто бодибилдинг ниво.
Друг интересен факт е, ако опитате някои от олимпийските движения като загрявка, само с лоста, и след това преминете независимо към клек или някои движения от по-ниската скала, всичко останало ще ви се струва лесно. Не ми вярвайте, проверете това за вас сами. Нека да го направим. Штангата високо на гърба този път. Само три крачки ще направиш напред. Погледа е напред. Перфектно. Добре, сега искам да клекнеш максимално долу. Няма забавяне нито надолу, нито нагоре. Погледа е напред. Гърба тук е много добре стегнат. Държ краката също стегнат. Нека направим три повторения. Добре, нека сега да направим тая корекция. От самото начало, пак вкарай контрол, но нека да темпото да бъде малко по-бързо. Добре, още веднъж. Перфектно. Добре, искаш ли сега да опиташ гърбът ти да бъде перфектно изправен? Да бъде изправен все едно, че е стойката на клека. Клекни с още по-изправен гръб. Перфектно. И още веднъж. Добре. Сега последен тип, който искам да ви дам, последен трик е, представи си, че пръстите на краката са ти дигнати е така нагоре. Е така нагоре, вътре в обувките, натисни земята с крака и отново остави гърба изправен, само за едно повторение. Нека лакти да сочат точно надолу. Погледа ти напред. Давай. Перфектно. Много ти благодаря. Най-вероятно бихме могли да продължим още много с развитието на вариациите, тъй като аз не казвам нещо, което е универсално или единствено. Напротив, само показвам, че в нашия спорт или нашите спортове, силовите спортове, имам страшно много място за креатив. Има място къде да експериментирате и най-важното е да учите къде точно вашето тяло е най-ефективно за вас самите. Както видяхте, днешния епизод беше изключително различен и много интересен. Лично аз научих много, за което и наистина ти благодаря. Аз не благодаря. Само от мое име, от името на зрителите. Какво би им казал като за финал? Намерете време да направите това, за което мечтаете. А вие продължавате да ни гледате, понеже ни предстоят още гостувания. Станислав ще ни разкаже още много интересни неща, като например натуралния културизъм. Има ли такова нещо в България и какво е то? Здравейте, аз съм Кирил Танев, а вие сте с супер суплементите на Body Constructor. Днес съм избрал да ви представя един интересен продукт, който представлява всъщност така необходимия ни минерал магнези. Вие всички знаете, че той присъства почти във всяка възстановителна програма и хората свързват приема на магнези с мускулните крампи и схващане, което абсолютно е така, тъй като голяма част от магнези се изчерпва по време на интензивни тренировки и това именно довежда до по-тежки мускулни трески, крампи, схващания, което е доста неприятно и намалява времето, увеличава времето за възстановяване. Но магнези участва в страшно много процеси, свързани с проводимостта на нервната система, свързани с работата на сърцето. Много от вас изпитват проблеми със съня, тогава магнезия също е част от решението на проблема. Много хора, не осъзнавайки проблеми с усвояването на храната, се оказва, че всъщност липсата на магнезии затормозява работата на стомашно-чревния тракт. По същия начин е и с голяма част от сърдечните проблеми, високата кръвна захар. Магнезия участва в над 300 различни процеса в тялото и това го превръща в един от най-важните минерали, особено за спортуващи хора. Но проблемът при повече суплементи с магнези е усвояемостта. На пазара съществуват страшно много формули. Всеки по различен начин магнезия е свързан с различни други минерали или други формули, които му помагат за усвояването. Доста се чурих на кой продукт точно конкретно да се спра и избрах се за вас Биолектра магнезия, който в по-малка доза
243 мг, но се усвоява и работи, както все едно е приета двойна доза от обикновен магнезий, тъй като тук усвояемостта е много добра благодарение на магнезиевите иони, които съдържа продукта, и по този начин тялото успява да ги усвои и да ги оползотвори максимално. Препоръчвам една-две дози дневно, сутрин и вечер или при тренировка и вечер. Ще имате доста добра полза от този продукт. Аз бях Кирил Танев, вие сте с супер суплементите на Body Constructor. Очаквайте ни следващия епизод с отново някой интересен суплемент. С подкрепата на Fitspo, протинови барове, отново поколение. В епизод 6 от суперсерите очаквайте едно грациозно и красиво гостуване на една от най-новите надежди в категория бикини фитнес – Ренета Чардакова. С нея ще говорим защо бикини фитнес моделите преобърнаха представите ни за красота и, разбира се, ще направим една много интересна тренировка.